Огромно количество умряла риба изплува в река Янтра, близо до великотърновското село Драганово. Въпреки че не знаеха какво е причинило масовия мор, хората от селото събраха рибата в чували и я разнесоха по домовете си, още преди екоинспекторите да вземат проби от водата. Пълната с умряла риба Янтра се оказа нещо обичайно за жителите на село Драганово. Случвало се по няколко пъти в годината бреговете на реката да побелеят от риба. И винаги, като днес, си я събирали. Тук имаше поне 200 циганина за риба и българи, и всякакви прибират риба. Ето там под моста ще видите колко много има. Добре, да не се ли притесняват хората, че тя може да е натровена и те респективно да се натровят? Всяка година става и по 3-4 пъти и никой не е умрял от тази риба. Отровената обаче става въпрос, че това природно богатство заминава. Хората са убедени, че рибата убива едно от големите предприятия в Горна Оряховица. Дори си имат израз за замърсяването. Пуснаха упойката. Тук има няколко предприятия, които най-често тук рибата се трови от тях. Без да вземат мерки до сега, години наред, и при социализма, и сега и при това стои да се направи станция пречиствателна. Правят от житото спирт и отпадъчния материал го изсипат от реката. Две служби, Великотърновската екоинспекция и местното звено по рибарство и аквакултури, провериха днес двата потенциално опасни замърсителя в района. И посочиха друга причина за масовата смърт на рибата – липсата на кислород и високата температура на водата. Водораслите, които са създадени в този участък на реката, допринасят до пълното изчерпване на разтворения кислород, и той е много необходим за живота на рибата. И това е довело, според нас, до замора на рибата. За новините на Нова от село Драганово, Йовка Драганова.